малко информация за това, което се случва. Това, в което все намирате, видимо и невидимо, се нарича шрам. Вие сте в ашрама, независимо от способността си да разбирате това или да не разбирате това. В ашрама има една посветена фигура, която е в центъра, и тази фигура е съсредоточие. Тя е съсредоточие на множество усилия. Тя е съсредоточие на съответната иерархична задача, иерархична идея. Вие сте част от този кръг, от този ашрама. Преди малко казахме, че вие сте тук по своя воля, но и не по своя воля. Вие сте изпратени. Първо, вие сте повикани да участвате, затова и днес сте тук. Вие сте били повикани и сте се отзовали. Вие самите не сте вие самите. Не гледайте на себе си като на вас самите. Гледайте на себе си като представители на нещо огромно. Вие сте върха на айсберга. Вие сте върха на пирамидата. Когато ясен ви гледа, той ви вижда като един човек, той ви вижда като много хора. Престанете да проявявате неуважение към всички останали. Искам с това да започнем и да завършим. Това, че вие сте способни да виждате едното, не означава, че хилядата не са там. Че не ви е лесно, е ясно. Но че тук, където виждате пет, са 50, 500 хиляди, 5 милиона и така нататък. Също би трябвало да ви стане ясно. Има едно напрежение, което непрекъснато се подава отдолу. И не забравяйте, че всеки е дошъл с айсберга си. Вашите проблеми не са решими и няма да бъдат решими. Ако случайно сте се заблудили, че вие ще решите един свой проблем, няма да го решите, защото вие представлявате стотици хиляди години история. И тези от вас, които слушаха внимателно днес, знаят, че още в сътворението на Земята и в сътворението на Слънчевата система проблемите са заложени. Всеки един проблем по принципа на съответствията на планетарно ниво е заложен и във вас. Вие сте изразители на тези проблеми. Вие не страдате от собствените си проблеми. Вие страдате от проблемите на цялото. Проблемите, които се появяват помежду ви или помежду ни, са проблеми на цялото. Вие сте просто едно малко куклено шоу, в което на вашата малка сцена, чрез вашата фигура, се разиграва театъра на цялото. Не целият свят е сцена, вие сте сцена. Не е много смешно, между другото. Никак не е смешно. И ако виждаш страданието на това, което се случва с всички вас, и ако го видиш в перспектива, ако видиш откъде идвате, никак не е забавно. Много е сериозно. И е много по-сериозно дори от обикновената смърт. От тук, това напрежение, което се случва отгоре, е свързано с иерархията. Той е горе, но той е и долу. И е посредата, това, което се случва с напрежението в човечеството. В момента това, което се разиграва и на някакво цивилизационни нива, е свързано с различните цивилизации, които са живели на Земята, които не са само земни цивилизации, а са извънземни цивилизации. Вие сте представители на тези цивилизации. Единствената причина да сте тук не е за да се забавлявате и не е за да търсите собственото си спасение. Може би някои от вас си мислят, че те си дошли за лична изгода и за личен интерес. Не, вие сте дошли от името на айсберга. Вие сте повикани като представители на айсберга и участвате като участниците, но тук има много-много айсберги. Тук са милиони. Вие сте изразители на тези милиони. И не броя клетките ви, броя хора. Броя хора. От тук нататък, препоръчителното действие към вас е почитание и смирение, търпение и упражняване на дух на единство. Дух на единство като първи основен принцип. И да спазвате етика. От вас се очаква да спазвате етика. Етиката ви следва да се опира на задачата ви. А задачата ви е духа на единство. Вие имате да работите по характера си. Защото това е единственият начин да преработите онова, което сте. To be. Вие имате да бъдете. Толкова колкото можете, колкото ви позволява възможността от всички тези сечения. Това са хиляди, милиони фактори, които се наслагват във всеки един от нас. Милиони. И имате централна фигура, която трябва да преработва всичко това за всички вас едновременно. Независимо дали си давате сметка или не.
става въпрос за това тяло. От тук нататък ще ви помоля да се опитате да се насочите в индивидуалната си задача, като част от груповата задача и да я разрешавате. Никой няма да свърши вашата работа. Всякакъв опит да казвате, че някой ви е виновен за нещо, или че някой е причина за нещо, или че някой се държава с вас лошо, единствено проекцията на вашата несвършена работа, нещо, което иде от долната част, най-здраве. Независимо дали си давате сметка или не. Всякакви опити за интриги, всякакви опити за разправи, обяснение от родена. Аз съм за тук, аз не съм за тук. Вие сте моите хора, вие не сте моите хора и така нататък. Са тотално неуместни в тази школа. Тук ние виждаме всичко това. За всеки един от вас, за всяка една от вас. Ние знаем какво носите, всичките ви съгласия и несъгласия, болести, каквото и да са, таланти, висши язове, ниши язове и така нататък. Много ви моля, насочете се към себе си. И разберете, че всички тук страдат. Ако случайно ми е хрумнал, че някой тук се забавлява, той просто още не е излязъл по пойката. Християнството на един народ. Всякакви опити да се третира отношение на някой като фаворит спрямо от други е неуместно и няма да бъде толериран. Включително членовете на това семейство. На тази фигура. Единствената причина ние да имаме някакви отношения с този човек, който се нарича Моисей Твуга, е защото той е решил, душата е избрала да каже да, за това да бъде част от ашрама. Няма преференции. Всеки опит, някой да взема място, роля на приятел, на фаворит, втора приятелка, седма съпруга и така, не съществува такава опция. Има ашрама. Има задача. Всичко това са роли, и тези роли са неуместни. Това, че има групова динамика и тази групова динамика е естествена, окей, изучавайте груповата динамика. Но в груповата динамика се спазва етиката. И това е етиката на фокуса върху себе си и личната трансмутация. С уважение към теглото на всички останали. И тук има хора, които са готови да трансформират не само себе си и други. И да си налягат парцалите. Всички ние страдаме от една или по друга форма, докато не трансформираме напреженията, които имаме да трансформираме. И когато успеем да ги трансформираме, не е казано, че страданието ще приключи. Защото никой не знае колко древна е кармата, която носим. И съответно какво трансформираме на планетарно ниво. Защото това, което се случва в момента тук, в една единица, се случва в още много държави. И България е едно от съсредоточията, 24 съсредоточия, които са по цялата Земя. И ако приемем, че във всяка една от тези точки има, те са 12 чифта. Ако се приеме, че във всяка една от тези 12 двойки има такива напрежения, ние отработваме планетарни напрежения. Моля ви за сериозност. История от рода на този каза, онзи рече, този направи, тези са такива, не са такива, са неуместни и няма да бъдат толерирани. Историите от рода на ти не си оправил себе си, па ще ми даваш акъл на мене, също са неуместни. Единственото, което имате да правите, е да следвате пътя и да решавате работата със себе си. И на вас пример не ви трябва. Ако вие имате ролеви модел, единственият ролеви модел е този, който ще поддържате в съвършеното си съзнание. Външни ролеви модели няма да има. Вие не знаете какви напрежения трябва да се носят и какви проекции има върху центъра и света върху ключовите фигури. Вашата задача е, когато всичко се пука, когато всичко гори, вие да не се пропуквате и вие да не се палите. Това е задачата ви. Когато всичко умира, вие да останете живи. Когато няма никаква полза да вярвате, никаква надежда, вие да сте тази вяра и надежда. Ако вие не можете да правите това, правете нещо друго. Окей? Няма проблеми. Има си различни роли. Има във всяка една групировка. Има ролята на общуването. Ние сме тук, за да не сме навън. И за да ни изяде съблезъб тигър. Ние сме тук, да не сме самотни. Ние сме тук, за да не умрем сами. Окей, супер. Има енергията на общуването. Евентуално можем да си намерим повод за социализация. Следващото ниво е нивото на самоизразяването, нивото на разбирането. Следващото ниво, заради което една група съществува, е заради приноса. Ние сме заради приноса. Тук оправдание няма. Тук си дошъл за принос. И твоя принос се опира на етиката на единството. Чрез изучаването на дуалността на конфликтите. Ти имаш да решаваш тези дуални конфликти. Не другите трябва да ти ги решават.
Ако другия ти се струва, че доказва, че конфликта е, това означава, че просто ти не си го трансмутирал. Какво е конфликт? Ти имаш да го трансмутираш. Ти си това средоточие. Около теб в момента се събрали всички и те наблюдават. Поводи за неуважение, повече за някакъв вид разсейване. Ама не така, ама аз това. Всеки, който е тук, има да играе ролята на център също. Ако случайно не вярвате, сетете се за историята за Петър и Павел и сетете за Исус. Всеки трябва да стане център. Ако искате за Тома мислете. Който искате. Това е примера за кристал. Вие трябва да можете да станете център на кристала във всеки един момент. И точката, която е в периферията или която е в периметъра, би следвало да бъде център. Ако тя не може да бъде център, просто не си върши работата. Просто не си върши работата. Няма значение колко години ще минат. Някой от вас ги чакам 8 години, други 3, трети 15, 20, колкото ще да са. Някой ги чакам 15. Без значение, знаете си от това. Няма значение дали ще ви го кажа или не. И тук няма никакво пак значение, никаква връзка дали може да го разберете или не го разбирате, дали го приемате или не го приемате. Ако никога повече нямам възможност да ви го кажа, помнете го за някакво живота. Това е. Харесва, не харесва, добро, не добро, поднесено с глазура, поднесено с екскременти, без значение. Това е. И не се отнася само за този живот. И не се отнася само за това измерение. Вие представлявате целия си род, но представлявате и етноса си, представлявате и всички онези неща, които сте. Всички онези живи организми, които вие представлявате вътрешно и външно. Социален организъм, обществен организъм, планетарен организъм. Вие сте всичко това. И не се различавате от останалите. Вие сте еднакви. Еднакви. Своето тотално различие, вие сте тотално еднакви. И вашата задача е една. Всяко нещо, което се противопостави на единството, ще бъде разрушено. По-добре изберете войната със себе си в името на отпадането на неработещите модели вътре в себе си, отколкото да се опитвате да експлицирате и да екстернализирате конфликта. Тоест да водите конфликти с други хора и с други реалности. Всичко, което не се е случило навън, всичко, което се случва навън и което не ви устроява също, е ваш личен проблем. Вие имате да го решавате. Вашият шанс е да помагате на всички тук, в този ешан, да правят същото. Ако вие не успявате да направите, вие сте троянския кон. И ще ви кажа още една тайна. Няма значение дали сте на 2000 км или на 17 години разстояние. Отцепени или неотцепени, вие сте част от цялото. Няма как, независимо дали казвате прекъсвам договора, не прекъсвам договора, участвам, не участвам, вие сте част от цялото. Или сте силна част от цялото, или сте най-слабата част от цялото. Независимо как ще се нарича това. Може да сте някъде по средата, разбира се. Въпросът е, можете ли да решите на самите себе си? Могат ли останалите да решите на вас? Защото когато нощта пада, а тя пада непрекъснато, вие сте тези, които сте на стража. Ако не са ви изяли през нощта, супер. Ако са ви изяли, пак супер. Вие си знаете доколко сте били внимателни. Ама на мен ми харесва да ги пазят тези. Единствената причина е, че ти не разбираш, че всички тези тела са тяло на едно и също нещо. Високомерието и то в невежество е това, което те кара да мислиш, че тези са различни от теб. Имаш да охраняваш себе си, имаш да трансформираш себе си. Колко време ще отнеме, не знам. Дали ще успеем, не знам. Нямам никаква идея. Но това е въпрос на много повече от живот и смърт. Толерантността е от плюс безкрайност до минус безкрайност. Бих казал, няма толерантност. Няма смисъл. Толерантността е тази, която вие може да приложите. Но понеже сме 1 март, не виждам защо трябва да бъде толерирано някакво отстъпление от това. Ако ви се струва, че малодушието ви е закономерно, супер! Малодушието ви е просто работа по характера. Нещо, което не сте решили. Решавайте си малодушието в смелостта. Решавайте си малодушието, докато се справяте на бойното поле. Няма да ви се разуме. В най-добрия случай ще имате вместо една война да водите, една плюс една още, която току-що отложите. Опитайте се да бъдете съюзници за другите. Защото в противен случай имате още една война, която загубихте и това е войната на ние сме едно. Но това се тренира, това се доказва. Това не са захаросани приказки.
ти си холографски модел на всеки един в тази стая. Ти си холографски модел на цялото това общество. Ти си холографски модел на целия свят. От кого да искаш нещо? Кой да ти е виновен? На кого да се сърдиш? Кого да обвиняваш? Никого. Крайно некомфортно, неудобно. Войната свърши. It's only you. Всичко друго, което чувате, струва ви се, че някой ви играе роли. Всичко това е просто фарс. Блъв. За пред кого не знам. Тука не играе. На определено ниво на истината знам, че не играе пред вас. Но да се опитваме да материализираме несъществуващи иллюзорни, астрални, ментални структури, информации просто без пред мен. Вие сте абсолютно прозрачни. И всички сме. Въпросът е да имате тези очи. Тогава няма смисъл да губим време. Защо трябва да си даваме 2 години, 5 години, 100 години време? Времето е сега. Успейте. Защото иначе ще трябва да успявате по други начини. Защото повечето хора играят тези роли абсолютно неосъзнато. На вас не ви се дава място за неосъзнатост. Затова ви се заливат системите постоянно с все повече и повече нива на осъзнаване. Вие можете да носите това. Do I make myself clear? Sir, yes, sir. Изразявам ли се достатъчно добре? Имате ли въпроси? Да. Да, изразяваш се на някои.